Яви се човек от Бога, пратен с името Йоан, да свидетелства за светлината в този земен план. не беше той светлината, а свидетел верен и свят, За да повярват всички и да познаят Божия град. Словото стана плът и с милост живя между нас. Истинската светлина озарява душата в този час. на всички, що го приеха, Даде своята благодат, да станем Божии чада във вечния небесен съград. Алилуя, слава на Бога! истинската светлина дойде смирено на света. Светът чрез него стана, но потъна в тъмнина. У своите си дойде той, Ала те не го познаха. но онези, що го приеха, Мир и спасение видяха. Словото стана плът и с милост живя между нас. Истинската светлина озарява душата в този час. на всички, що го приеха, Даде своята благодат, да станем Божии чада във вечния небесен съград. Алилуя, слава на Бога! Закона бе даден чрез Мойсей, ала Исус донесе любов. Благодат върху благодат се изля върху всеки свой зов. Никой никога не е видял Бога в Неговия престол, но единородният Син ни го изяви с мир благороден. Родени не от плътска поход, А от Бога с вечна светлина приехме от Неговата пълнота. и божествена истина. Йоан свидетелства за Него, И викаше с чиста душа: онзи, който иде след мен, ме изпревари във вечността. Словото стана плът и с милост живя между нас. Истинската светлина озарява душата в този час. на всички, що го приеха, Даде своята благодат, да станем Божии чада във вечния небесен съград. Алилуя, слава на Бога. Словото стана плът И с милост живя между нас. истинската светлина озарява душата в този час. на всички, що го приеха, Даде своята благодат,
Алілуя, слава на Бога, слово то стана плът, істинската светлина. ние сме Божі чада. Алілуя.